Здравейте на всички. Съжалявам, че не е имало много време филм на Евгений. Просто ми взеха телефонът. Днес ще поиграя малко Майнкрафт. Както винаги. Ще играем на оцеляване. Не, няма се бонус чест. Искам да се оцелявам по истинският начин. Imagine America lost the Second World War and is now part of the German Empire. You're the only American left. You must reconquer. Ето няма зареза да се. Много бъде. Слушам се по те, имало диаманти. Аре сега да видиме, нали това е верно или не. Напред. Гледайте, махай се тъпкос, така. Вау, доста хубаво. И там има още. Ако тук няма да проверим. Абидало! Астюпало! Омага, за под малко време стигнах до Педрога, бе, бате. Аре, бе, бате. Диаманти търсим отстрани на дупката. Да. Много красиво местенце. Мога да свикна живеене тук. Диаманти, диаманти, диаманти. Няма нищо. Къде е другият скелет? Ей, там е. Моля ти се да не тук да има диаманти. За там е така. И дигане. И така. Упси. Набидало! Атюпало! Май за същото време успех. Такова. Аре, диамант. Диаманти, диаманти. Диаманти, злато. Диаманти. Диаманти няма никъде. Добре, изгледа. Тук има такова кости и там. Аре, пускаме сега на крайчи. Упси! Абидало! Атюпало! Това път за по-бързо време успех. Моля ти се дано да има, моля ти се дано. Нагоре! Добре, тук минаваме нивото на диамантите. Демек. Добре. Това място не е ли за игра? Леко от гнусните байомчета. Добре. Сега спираме така. Какво? Гати събрах. За кактусите. И откъде да знаех, че има кактуси.